Направената преди 25 години административна реформа и обособяването на Смолян като самостоятелна област е допринесло много за реализирането на редица важни инфраструктурни проекти, отчетоха от администрацията. Един от най-важните, по които и сегашният екип работи, е изграждането на ГКПП Рудозем Ксанти. Пунктът вече е въведен в експлоатация и до края на януари сградите ще бъдат прехвърлени към агенция Митници, а подходния път на АПИ. От друга страна по проекта имаме от гръцка страна одобрени 2 милиона 367 хиляди евро, които ще бъдат верифицирани като разход в полза на нашата страна като участник в проекта. Тоест, чакваме тази година сумата да постъпи в държавния бюджет, като тя ще покрие част от националното финансиране, което е служило за обезпечаване на обекта и ще се по този начин процента на националното финансиране ще намалее с тези средства, предоставени от гръцките партньори. Областният управител не се ангажира със срок, в който пунктът ще бъде открит и ще заработи. Нашата идея е, когато, нали, не, че когато я приключим и завършим процедурата, съвместно, нали, да върват нещата, както подготовка на документацията и предаване на митници, така и да се изнесе на ниво министър-председатели договорка на конкретна дата, за да е най-ясно. Екипът на администрацията се допълва с втори заместник областен управител. Това е Боян Симеонов. Искам да ви уверя, че мисля, че ще създадем един здрав екип с господин Сирак и господин Маринов. И мога само да ви уверя, че положа от моя страна всички усилия да постигаме заложените цели и задачи. Симеонов ще отговаря за ресорите, обществен ред и сигурност, борба с корупцията, етнически и демографски въпроси, транспорт, спортни и младежки дейности.